Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим една нова чистка, която пак ще бъде от серията от моята благотворителност за изравняване на моята карма. И днес ще чистим рода. Какво представлява рода? Рода е много важна част от нас, тъй като когато ние се раждаме, първо идваме със собствената си карма тук и взимаме също и кармата на рода. Рода се нарича или егрегор на рода, или родова душа. В тази родова душа присъстват всички предци, които са съществували в този род. Те имат положително и отрицателно значение. Положителни са тези роднини и предци, които са имали щастлив живот, имат добра памет и генетична, влияят градивно на нас и са наши ангели-хранители. Или пазители, не е нужно да бъде ангели. Ангели е много обща дума и е казана обща. Иначе имат духовите пазители, имат лечители, имат много различни имена, но като общо, тъй като всички ги знаете като ангели, архангели, пазители, така ще ги наричаме, тъй като в различните религии и направления са известни с различни имена. Някои са феи, други са легер, легини и прочее. Заобщо по-просто ги наричаме ангели. Тези души, които са имали лоша съдба, страдали са останали като неупокоени души и те влияят лошо на нас, тъй като искат да живеят чрез нас. И те ни внушават своите негативни емоции и също така всеки враг, който е бил на нашия род, остава своя отпечатък и продължава да влияе негативно на нас. Също така може да сме имали лоши корени, да сме имали лоши предци и оттам нашия живот да е лош, като плащаме неща, за които не сме отговорни. И тук е мястото, където ние ще го пречистим и ще приключим този омагьосан кръг. И така започваме. Аз ще обяснявам повечето неща. Призовавам самия Творец да влезне в моето пространство и в пространството на всички приятели, които ме слушат, за да изчистим нашия род, да защити мен и всички приятели, които ме слушат от всякакъв негатив, да благослови този ритуал и да помогне на мен и на моите приятели максимално да се освободим. Това сте вие, ако сте жена, сте този образ, ако сте мъж, сте този. Тук са вашите ангели, архангели, които призоваваме сега, лечители, пазители, учители. Заедно с Творец призоваваме всички мои пазители, хранители, учители, наставници, лечители, всички ангели, архангели, да влезат в моето пространство, в пространството на всички приятели, които ме слушат. Тук ще чистим силата на рода и семейното щастие, така че ще елиминираме всичко негативно и ще засилим всички положителни връзки. Това тук са висшите сили, които сме извикали. И сега продължаваме. Призовавам силата на въздуха и това е контакта въздуха. Затова сега кажете своето име и фамилия, тъй като висшите сили трябва да знаят кой сте, от кой род сте. О, велика сила на въздух, влезе в моето пространство, пространството на всички приятели, които ме слушат и помогни за изцелението и сполучливото извършване на този ритуал, защити мен и всички приятели, които ме слушат. Това огледало тук е великата луна, тъй като ще използваме новия коридор, този сребърния лунен коридор, който в момента имаме, и този клип ще бъде активен по всяко време, когато е намерен и се слуша. И съм дублирала лунния коридор и самото уникално време от 2.02.2020 до 22.02.2020 година, тъй като сега е най-силният период за изчистване. Аз запазвам този коридор, така че всеки мой приятел, който го гледа, да може да използва това уникално време и да си помогне максимално.
Призовавам стихията на земята да влезе в моето пространство и пространството на всички приятели, които ме слушат, да защити мен и тях и да помогне да изцелим нашия род, тъй като в земята се намират всички хроники на рода и самия род се намира вътре в слоевете на земята и в нейната памет. Благодарим, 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 велика стихия земя. Призовавам стихията на водата да влезе в моето пространство и пространството на всички приятели, които ме слушат, да помогне да защити мен и приятелите, които ме слушат и да помогне да се изцелим и успешно да извършим този ритуал и да изцелим целия наш род. Призовавам стихията на огъня. Призовавам стихията на огъня да влезе в моето пространство и пространството на всички приятели, които ме слушат. Така. Да ни защити и да помогне да извършим съответния ритуал при унищожаването на негатива и изцелението на мен, на моя род и на рода на приятелите, които ме слушат и тях самите. Благодарим, благодарим, благодарим. Сега призоваваме Бог род, тъй като той е Бога, който е възникнал веднага след Твореца и от него са възникнали всички други богове и вътре чрез него са всички демиурги и началото на всички традиции. И тъй като ние не знаем корените на нашия род, затова чрез Бог род главни извикваме всички корени на нашия род. От Бог род запалваме и това е нашия род собствен, моя род и рода на всички приятели, които ме слушат. Призоваваме го и го слагаме тук в този дом, който олицетворява нашия щастлив дом и нашия род, моя дом и дома на приятелите, които ме слушат, моя род и рода на всички приятели, които ме слушат. Така да бъде. Призоваваме Великата Луна Призоваваме Великия Бог Хермес с всички ангели, архангели и лечители. Бог Хермес е много важен бог, тъй като той е единственият от всички богове, които умеят да пътуват във времето напред-назад и затова е много подходящ да се използва за прочистването на рода, също така ликува, изцелява и успокоява всички неупокоени души. С него има цяла армия ангели, лечители, целители. Също така Архангел Михаил, Архангел Рафаил, всичките идват с него. Призовавам силите, призовавам Акаша, всички господари, всички служители на Акаша. Това са господарката на Акаша, Архангел Метатрон, Архангел Михаил, Рафаил и всички ангели, архангели, които служат там. Да дойдат, да помогнат, да изцелим мен и моя род и моите приятели и техните родове. Тук са господарите на кармата, призоваваме ги, тъй като не можем без тях. И тук призоваваме закона, тъй като трябва да се отстранят всички нередности, да се възстанови равновесието и така. Също така ще прехвърлим стихията на огъня на друга свещ, тъй като тази свещ ще ми трябва. Така. Стихията на огъня я прехвърлям, тъй като малко се обърках. Прехвърлихме удачно стихията на огъня. И сега
Ще загася тази свещ, за да активирам наново. И така. Обединявам всички сили, които сме извикали. Твореца, Бог род, Луната, Хермес. Оп. В тази свещ и всички сили минават през една обща свещ и през един канал. Така. Започваме. Призовавам всички сили, които участваха тук, да отворят хрониките на вашия род, на моя род и на рода на всички приятели, които ме слушат. Това е нашия род дървото. Така. И това е неговата история. И започваме. Значи, призовавам всички сили, които извикахме, да отворят хрониките и историята на моя род, както и историята на всички приятели, на родовете на всички приятели, които ме слушат, за да можем да го пречистим от всякакъв негатив. Започваме с първия най-голям проблем, който имаме в рода, и това са нашите неупокоени предци, за които споменахме. Това са всички нещастни души, които не могат да намерят покой и се опитват да се изживяват чрез нас. В този род всички неупокоени души, всички нещастни души, всички, които страдат, всички, които влияят негативно на мен и на всички приятели, които ме слушат, се намират, освобождават, изцеляват и напълно се упокояват. И сега им казваме следното, това ни учат ангелите. Обръщаме се към тях и казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. И аз с нищо на вас не съм ви длъжна и вие на мен с нищо не сте ми длъжни. Аз съм свободна и вие сте свободни, така да бъде во веки веков. Амин. Освобождаваме. Тук има много души, такива. И не се очудваме, защото сме минали през много лоши времена. Минали са тежки времена на войни. И също така едно време са имали хората повече деца и родовете са били доста големи. Аз така бях много учудена, като чистих колко още има. И после моята учителка ми попита: извинявай, обаче твоята баба колко деца са били? И аз 9. Минената майка колко деца са били? 13. И всеки от тях е родил по 5-6 деца, така че смятайте. Сега почистихме всички неупокоени души. Другото важно нещо, което трябва да почистиме, абортираните деца и тези деца, които са пометнати, които не са успяли да се родят. И те са като проклятие. Чистим до 9-то коляно. И с всички неупокоени деца правим така. Всички Бог Хермес, заедно с всички ангели, архангели, целителката Луна, влизат в моето пространство и в моя род, както и в пространството и рода на всички приятели,
които ме слушат и започват да издирват всички абортирани деца и тези, които не са родени или са умрели преждевременно, намират ги и възстановяват тяхната матрица на съдбата и започват да ги освобождават и да ги изпращат там, където са по предназначение. И тези деца, тези души продължават своето развитие и освобождават мен и всички приятели, които ме слушат от ден днешен до 9-то коляно. Така да бъде във веки веков. Амин. И казваме същото. Аз те чувам, аз ви чувам и ви разбирам. И много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. И с нищо не съм ви длъжна, и вие на мен с нищо не сте ми длъжни. Аз съм свободен, свободен, и вие сте свободни, така да бъде във веки веков. Амин. Освобождаваме ги. Тук има доста такива деца. Да. Този клип трябва да го гледате много пъти, тъй като това е много богата и дълбока тема. Освободихме всички деца и се изисква многократно гледане, защото това са много поколения и ние не можем с един ритуал да изчистим абсолютно всичко. Така. Това са всички емоционални проблеми и зависимости, които съществуват в рода и се предават по наследство от ден днешен нашите до 9-то коляно при всички наши предци. Всички наши нестабилни състояния, всички зависимости, всички страдания, изтриват всички файлове, които присъстват в рода. Всички притеснения, всички страхове, всичко, страх от бедност, страх от убийство, страх от изоставяне, абсолютно всички негативни файлове, които идват по рода и влияят на всички поколения, на мен и на моите приятели до ден днешен, се закриват, източват се. Архангел Михаил закрива всички файлове, Архангел Рафаил заедно с Бог Хермес пътуват във времето. 9-то поколение, 8-то поколение, 7-то поколение, 6-то поколение, 5-то поколение, 4-то поколение, 3-то поколение, 2-то поколение, 1-во поколение. От тук, от тези емоционални нестабилности, ние можем да имаме и проблеми с килограмите. Изчистваме, всички негативни влияния също се изчистват и програми, които враговете са изпратили върху моята красота и красотата на всички приятели, които ме слушат, и на моите близки, и на техните близки. Изчистваме всички състояния на самота, изчистваме всички страхове, освобождаваме се, нямаме нужда повече от никакви зависимости, нито ядем, когато не сме гладни, нито имаме нужда да пушим. Освобождаваме се изцяло от всички вредни навици. И Луната е най-големият целител, заедно с всички други сили. Ангели, архангели, Бог Хермес, Създателя, Бог Род и всички сили. Благодарим за изцелението на мен, на моя род и на всички приятели, които ни слушат от депресии, от емоционални зависимости, от всички страхове, от страхове за бедности и всякакви други фобии. Благодарим. Аз съм свободна, моят род е освободен и изцелен, и както и приятелите, които ме слушат, и техните родове са освободени и изцелени от всякакви емоционални кризиси, зависимости и страхове. И от днес нататък аз и всички мои приятели, моите близки и техните близки са щастливи, усмихнати, освободени, и това влияние се разпростира до 6 поколения напред, тъй като Бог Хермес пътува и в бъдещето
и изцелява заедно, отваря портали, всички сили се придвижват заедно напред и се поставя защита и лечение до 6 поколения напред. Така че, приятели, в момента ние помагаме не само на себе си, но осигуряваме щастлив живот и на бъдещите ни деца. И състоянието на емоционална нестабилност, на страхове различни, се сменя с стабилност. И така да бъде във веки веков. Амин. Така. Сега започваме да чистим много важна част, тъй като всичко, което е съществувало, не изчезва и всички врагове и предатели и лоши събития остават в паметта на нашия род, както и враговете, които са имали нашите предци, те остават там. А ние трябва да изчистим и своите врагове. Значи тук в тази карта влагаме абсолютно всички врагове, които ние знаем. Това са всички завистници и съперници. Изреждате ги, не е нужно да ги знаете, казвате така: теб те зная и сега ще те изгоря. А също така влагаме всички, които не зная, а самите сили отварят портал и до 9-то коляно намират всички завистници и съперници, които са причинили някаква вреда на нас и на нашите предци. Даваме време да вложите и започваме да ги чистим. Освобождаваме моя род и моите деца, както и всички приятели, които ме слушат, техните деца и техния род, от всички завистници, независтници, съперници и всички хора, които желаят зло на мен, на моите близки, на моите деца, на моя род и са желали и присъстват, и на всички приятели, които ме слушат, на техните деца, на техните близки, на техните родове. Освобождаваме ги и унищожаваме и започва изцеление от последствията. Бог Хермес, всички ангели, архангели и луната, великата целителка, освобождават, а също така се лекуват последствията и травмите, които са причинили всички тези завистници, ненавистници, злобари. Тук се лекуват състояния на ревност, на злоба, на всякакви негативи, страхове. Всичката наша ярост също се лекува тук. Всички наши негативни чувства към врага се изцеляват. Това са нашите негативни чувства и негативните чувства на всички приятели, които ме слушат, на моя род, на моите деца, на родовете на хората, на техните деца. Освобождаваме се и се лекуваме на всички нива и нямаме негатив, който да ни мъчи, да ни тормози, прощаваме на себе си. Тук има много негатив, много сме насъбрали, много сме страдали всички. Свободни сме от страдания, свободни сме от негативни емоции. Благодарим, благодарим, благодарим за изцелението на мен, на моите деца, на моите близки, на моя род, както и на всички приятели, които сега ме слушат, на техните близки, на техните деца и на техния род, от всякакъв негатив, който сами сме произвели, от гняв, мъка, депресии, злоба, ярост, всичко, което би повредило на другите и на нас. Така. Тук са всички врагове, наши от днешен ден, мои, както и враговете на нашия враг. Това са всички предатели, лицемери, всички манипулатори, всички, които по някакъв начин са измамили нас или нашите предци, са влезнали тук. И тук в тази карта казвайте имената на хората, които знаете, че ви манипулират. Не е нужно да ги знаете всичките. И казваш така, казват имената и казваш: теб те зная и теб сега ще те изгоря. А също така влагаме всички, които не знаят.
Тук влизат също и всички изневери, всички неверни партньори и травмите, които сме преживели също. Всичко, каквото ни е причинено, ние го източваме. Тук са моите предатели, моите лицемери, на моите деца, враговете, на моите предци, на моите близки, както и на всички приятели, които ме слушат, на техните деца, на техните близки, на техните родове. Изгаряме всичко и се освобождаваме. Бог, Хермес и архангелите закриват всички файлове, освобождават моето пространство, пространството на моите близки и на моя род, както и пространството на всички приятели, които ме слушат, техните близки, техните деца и техните родове. Тук също има много такива ситуации. Върви с труд, всичко гори бавно и дори изгасна. Така. Това беше най-големия негатив. И тук трябва да поискаме прошка от великите сили и от себе си за нас и за нашите близки, че сме позволявали да постъпват с нас лошо, тъй като ние, когато се сърдим на някой, не се сърдим на другия човек, а сме бесни на себе си, тъй като сме позволили да ни се случи подобно нещо. И затова аз и всички приятели, които ме слушат, трябва да си простим и да простим и на своите предци. Аз си прощавам и се обичам и приемам, че съм имала да уча уроци. Кажете същото. Така. Следващият сериозен враг са тези, които са ни ограбвали. И ние търпим някакви загуби заради тези хора в любовта, в парите, всички, които са ни взели нещо и са ни ощетили. Също така, тези, които са ощетили, са ограбили нашите предци, нашите деца, влагаме всички, които се сетим и казваме така: теб те зная и теб сега ще те изгоря, а също така влагаме всички, които не зная. Изчистваме. Бог Хермес влиза до 9-то коляно, намира всички загуби, влиза тук и закона, намират се всички крадници, влизат земните ангели, които започват да издирват и намират всички крадници, всички нередности и започват да произвеждат обратка, намират всеки един, който е причинил на мен, на моите деца, на моите близки, на моя род някакви загуби, отнелния любов, отнелния блага, отнелния земи и се възстановява справедливостта. Всеки един човек, заради когото е претърпяна загуба, тук има много негатив, листопада, се намира и получава обратка. Земните ангели придават всичкия негатив на небесните ангели. Небесните ангели придават всичко на космическите ангели и 98% се извършва обратка, а 2% отиват при космическите ангели, които преработват цялата енергия в енергия, която е неутрална и идва за благо на нас в пари, любов, здраве, щастие, късмет. Всичко се преработва. И се възстановява закона на равновесието. Всички врагове се наказват, всеки прибира своето. Всички блага на мен
на моите деца, на моите близки, на моя род се възвръща, всичко от него се възвръща с компенсациите. Така да бъде във веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. И се поставя защита от повторни посегателства на целия род и 6 поколения напред. От Бог Хермес. Благодарим, благодарим, благодарим. Така да бъде във веки веков и във все времена. Тук са всички скандали и всички хора, с които аз, моите деца, моите близки, хората от моя род, както и близките на всички хора, които ме слушат, техните деца, всички хора, които ме слушат, техните деца, техните близки и техния род са се скарвали с някои скандали, разправии. И пак влагаме всички хора, с които ние знаем и казваме: теб те зная и сега теб ще те изборя. А също така влагаме всички, които не знаят. Намират се тези хора, всичко се събира и се освобождаваме от тези врагове скандални, които са заразили моето пространство, пространството на всички приятели, които ни слушат, на моите близки и техните близки и родове с скандални паразити, с скандални файлове, травми и въобще са внесли с някакъв смут и дисхармония. Освобождаваме всички приятели, които ни слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Благодарим, благодарим, благодарим за освобождаването и изчистването на мен и на моите приятели, които ми слушат, моя род и техния род, всякакви скандални личности, и за бъдеще се изгарят до 6 поколения напред подобни личности. И от днес нататък ние ще срещаме, аз и всички приятели, които ми слушат, моите близки и техните близки, само добронамерени и добри хора. Така да бъде във веки веков. Амин. В хрониките на Акаш всичко се пренаписва и се унищожават всички файлове. Така. Тук са всички препятствия мои, на моите деца, на моите близки, на моя род, на всички приятели, които ме слушат, на техните близки, на техните родове. Това са всички препятствия в кариерата, в любовта, всички блокажи, негативни въздействия, магии, проклятия, всичко тук колдовство, видовство, магически, енергетически негатив, вълшебство и абсолютно всички пречки към щастлива любов, към щастлива кариера, към щастливи взаимоотношения, към успех, вързан късмет може да има тук. Абсолютно всички пречки, прегради за здраве, за щастливо семейство. Освобождаваме. Ако знаете тези хора, ги влагате и казвате: теб те зная и сега теб ще те изборя. А също така влагаме всички, които не знаят. И унищожаваме всички негативни файлове, обираме всички блокажи, препятствия, прегради, всички негативни въздействия, които пречат на мен и на приятелите, които ме слушат, на моите близки, на техните близки. И също така обираме всичко в рода, което е пречило на нашите предци и продължава на моите предци, на предците на приятелите, които ме слушат, и е пречило на успеха в любовта, в финансите, в семейството, здравословни проблеми, е създавало пречки в комуникациите. Абсолютно всичко се изцелява и се освобождава до дебето коляно. И 6 поколения напред. Така да бъде веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Тук имаше много негатив. Също така е имало черномагични въздействия. Наказваме всички, които са правили тези въздействия, по знание или по незнание, всички магиосници, колдуни от всякакъв вид естество, всички лоши хора,
които са поставили препятствие в любовта, в кариерата, в финансите, в успеха, в личното щастие, във всички сфери на моя живот и в живота на моите деца, на моите близки, на всички поколения в моя род, както на приятелите, които ме слушат, на техните деца, на техните близки, на техните родове. Така да бъде във веки веков. Амин. Наказваме ги. И те получават обратка, наказание от луната, от Бог Хермес, от закона и всички сили, които присъстват от Бог Род. И всички тези хора напускат моето пространство, всички тези врагове напускат моето пространство, пространството на всички приятели, които ме слушат, на моите деца, на моите близки, на моя род и на близките, на приятелите, които ме слушат, на техните деца и на техните родове. Свободни сме от всякакви такива хора, които са вредили всички врагове, се примахнаха. Това са всички магични въздействия, всички подклади. Подклада са такива заровени магични ритуални въздействия, фантоми, предмети. Събираме ги от моето пространство, от моето имущество, във всички нива, и във всички измерения и по цялата земя. Земните ангели тръгват и започват да търсят всички негатив, създаден срещу мен, всички магии, поръчи, проклятия, негатив, както и всички негативни влияния, предмети на приятелите, които ми слушат. Намират ги, неутрализират ги, протича обратка. Бог Хермес прочиства моето пространство, моя дом, моето имущество, пространството на всички приятели, които ме слушат, тяхното имущество. Неутрализират се всички негативни влияния на всички нива, на всички тела, на всички чакри. Започват целителите да работят с мен, с моите близки и моя род. И също така с всички, които ме слушат, техните близки, техните родове. Ангелите търсят, намират и връщат. Търсят, намират, връщат, лекуват. Така да бъде. Благодарим, благодарим, благодарим. И се извършва обратка. Земните ангели придават 2%, тъй като по обратката се извършва 98%, придават 2% на небесните ангели. Небесните ангели придават тази енергия на космическите ангели. Тя се преработва в положителна енергия за всички нас. В здраве, любов, щастие, късмет, просперитет, пари, всичко, което е полезно за всички нас. Благодарим, благодарим, благодарим. Тук е най-тежкия негатив. Това са всички, които са проклинали мен, моите деца, моите близки, хората в моя род. Всички много тежки проклятия, много тежки въздействия. Тук влизат и кармичните обременености, престъпленията, и всичкия най-тежък негатив. Това е вината, която са изпитвали. Също тук са и жертвите. Ако сме имали лоши предци, които са навредили на някой по какъвто и да било начин, жертвата остава вътре в паметта на рода и започва да тормози всички. Закриват се всички, освобождават се всички жертви, закриват се всички кармични ситуации, закриват се всички негативни файлове, освобождаваме се от вина, аз и всички мои близки, и по рода протича всичката вина, се примахва, и аз, и същото се случва и с всички приятели, които ме слушат, и всички сме свободни и никой от нас вече не плаща това, което не е направил. Чуждите, освободени сме от чужди грешки, чужди вина, проклятия, дългове
и от възможно най-тежкия негатив, който съществува в рода и пречи за щастливото му съществуване. Тук влагате също сега повторно всички врагове, които знаете, всички, които са ви клели, всички, които знаете, че ви вредят, и изгаряме повторно и казваме пак така: те те зная и сега ще те изгоря. А също така влагам и всички, които не знаят. И също така освобождаваме мен, моите близки, моите деца и моя род от последствията от тези лоши, негативни, тежки влияния, от всички тези повреди, лекуват се и се отстраняват, както се отстраняват и освобождават всички приятели, които не слушат, техните близки, техните родове, от всички тези негативни влияния, от последствията, лекува се и се възстановява всичко. Благодарим, благодарим, благодарим. Изчистваме пространството си от всички тези ненавистници. Така. И тук са всички магиосници, които са вредили на мен, на моите близки, на моя род. Също така и на всички хора, които ме слушат, на техните близки, на техния род. Събираме всички тези лоши хора и всички магиосници, всякакъв ранг, всякакъв вид, и ги наказваме и освобождаваме своите пространства. Благодарим за справедливото възмездие, за наказването на всички лоши хора и практици, всичко, което е поръчано и плащано от професионалисти, всичко се унищожава, всички негатив. Се наказват всички извършители на поръчки, на тези, които са платили, се извършва пълна обратка и наказание. Благодарим на висшите сили, които участват в този ритуал, на Бог Род, на Създателя, на ангелите, архангелите, на Великата Луна, на хрониките на Акаша, на господарите на кармата, за опрощението, освобождението на мен и на всички приятели, които ме слушат, на моя род и на моите близки, на техните родове, на техните близки, от всякакъв негатив и от всякакви травми, от всякакви врагове. Тук чистим венеца на безбрачие и всякакви такива въздействия, като черна вдовица, всичко, което пречи на мен, на моите близки и на моя род и на моите предци, както и на приятелите, които ме слушат, на техните близки, на техните родове и предци, да имат щастливи семейства, да имат успешни партньорства. И затова този негатив се унищожава на всички нива, на всички тела, всички пречки в любовта, всички нещастия, всички програми, подпрограми, структури, програми, които са привлечени от някъде, които са създадени от самите хора в моя род и в рода на приятелите, които ме слушат, тези, които сами сме си измислили и създали, и всички травми се лекуват, които са довели до някакво нарушение в личния живот и възпрепятстват щастливите отношения. Благодарим, благодарим, благодарим. И от днес нататък аз и всички приятели, които ме слушат, ще имаме само щастливи любовни отношения, верни партньори, които много ще ни обичат и ще ни обгрижват. Тук са всички тежки травми, които са преживени от предателства, от изневери, от неща, които са ни шокирали, удари в гърба, всичко, което е влезло в сърцето, разболял мен, хората, които ме слушат.
моите близки и хора и моя род, както и близките на всички, които ме слушат, и техните родове. Всички подобни същности, всички хора от моето пространство, от пространството на моя род, както и в пространството на всички приятели, които ме слушат, пространството на тяхния род се събира, неутрализира и се освобождава. И от днес нататък ние имаме само добри приятели, верни хора, честни, никой ни напредава, никой ни намалява и сме щастливи. И се лекуват всички травми. И се освобождаваме от всякакви страхове, от предателства, удари в гърба и такива тежки къвги, тежки думи. Благодарим, благодарим, благодарим. И сега ще започнем да чистим стабилно всичко, тъй като няма как да не се случи голямо изчистване. Иска си тук стабилна работа. И сега започваме. Комбинираме цялата сила. И така. Призовавам Твореца, ангелите, архангелите, пазители, учители, защитници, лечители да помогнат, също така Бог Хермес, Великата Луна, господарите на кармата, закона, на кашите, да закрием всички негативни файлове от моя живот, живота на моите деца, на моите близки и на моя род, до 9-то коляно, както и на всички приятели, които ме слушат, на техните родове, на техните близки и да изчистим от всякакви негативни програми, подпрограми, структури, програми, от всякакви негативни влияния, от всякакво колдослов, видослов, магически, енергетически негатив, от всички завистници, ненавистници, предатели, изневери и страхове. Да се закрият всички негативни файлове от рода, от моя род и от рода на всички, които ме слушат, от моето детство и от детството на всички приятели, които ме слушат, всички файлове, които носят болка, страдание, мъка, страх, всичко се закрива, всичко се примахва, всичко се лекува, настъпва пълно изцеление. Всички родови болести се примахват, всички файлове на родови болести се закриват. Освобождаваме се от вина. Закриват се всички страхове, всички файлове на бедност, на нещастия, на убийства, на издевателства, на страх, на изоставяне, на предателство, венци на безбрачие. Всички проклятия за унищожение на рода се закриват и се освобождават. Изцяло се изчиства генетиката на мен и на всички приятели, които ме слушат, на моите деца и на техните деца и на техните близки. Освобождават се всички негативни програми от всякакви същества, от всякакви подселенци. Анулират се абсолютно всички договори, които има рода, които са негативни и ощетяващи и са сключени с някакви тъмни сили и имат някакви обременености за робство и всичко, което застрашава свободата на моята свобода, на моите близки и на моя род и на всички приятели, които ме слушат и нарушава свободната ни воля, се закриват от техните близки, от техния род. Изчистват се всички демони, всички бисове, всички адски структури, всички гробишни структури, всички демонични структури, всички адски структури. Освобождаваме се всички аз и всички приятели, които ми слушат, моите деца, тяхните деца, техните близки и техните родове, от всякакви подселенци, от всякакви рептили, рящерици, мъртъвци, фантоми, от всякакви ларви, химери и всякакви същества, всякаква разновидност и порода. Свободни сме. Благодарим, благодарим, благодарим. Лекуват се всички мои детски травми
и всички травми на всички приятели, които ме слушат. Лекуват се и травмите на нашите близки. Поставя се много силна защита от всякакъв негатив, от уроки, от магии, проклятия, злоба, завист, ярост, ревност. Освобождават се всички наши негативни емоции, закриват всички програми, закриват всички кладенци, поставя се забрана за посегателство срещу мен, моя род, моите деца, моите близки, 6 поколения напред и 9 поколения назад, както и на магиосници и магични въздействия и всякакъв негатив, както и на всички приятели, които ме слушат, върху техния род до 9-то коляно и техния род напред до 6 поколения напред. Се поставя защита и забрана от магически въздействия и вреда. Поставя се защита на всички нива, от смърт, от физически травми. Всички се пречистват, освобождават се от вина, прощават на себе. Благодарим, закриват всички кладенци, прекъсват всички вампирски връзки, примахват всички вампири, всичко, което краде моята енергия и енергията на всички мои близки и по рода, всичко, което краде енергията на всички приятели, които ме слушат, на техните деца, на техните близки и на техния род. Възстановени са всички блага, всичко, което е загубено, се връща, възстановена е справедливостта и започва голямо лечение, така че всички ще се изцелим и ще сме щастливи. От днес нататък Архангел Метатрон с господарите на кармата започват да записват нашата нова щастлива съдба и тя гласи следното. От днес нататък аз и всички приятели, които ме слушат, заедно с техните близки деца и рода, пренаписват цялата си история. Имаме щастлив дом, възстанови се любовта и семейството и имуществото. Всичкият негатив се смени с позитив. Аз и всички приятели, които ме слушат, нашия род и техните родове и техните близки деца и моите близки деца ставаме позитивни, усмихнати, здрави, късметли, имаме успех във всички начинания, имаме желание да живеем, имаме само верни приятели, верни партньори, имаме успешен бизнес и успех в кариерата, имаме успешни срещи, отвориха се всички наши пътища във всички сфери на нашия живот, имаме много пари и финансово благополучие и богатства, имаме много любов, имаме само сбъднати мечти, имаме верен партньор, имаме успешен партньор, който се грижи за нас и ни е верен, ни е като скала, имаме само правилни комуникации, имаме всички препятствия, които пречат на мен и на моите близки, на моя род да имаме деца и на всички приятели, които ме слушат, на техните деца, на техните близки, на техните родове, се примахват и ние имаме само здрави деца и успешни промени. Имаме ключ за всяка ситуация в живота и всичко успяваме. Късмет, щастие, радост. И какво записаха в хрониките на моите деца и аз и всички приятели, които ме слушат, моите деца, моите близки и моя род, техните деца, техните близки, техните родове, сме родени да бъдем щастливи, красиви, обичани, известни, успешни, богати, да имаме щастлив дом, богат, красив, успешен партньор, верен, който да ни обожава, да бъдем засипвани с подаръци, да бъдем много уважавани, да имаме само верни приятели, да имаме успешна кариера, да имаме успешен бизнес, да имаме огромни ежедневни доходи, да имаме успех във всички начинания, да спътваме всичките си мечти. Нашата карма се уравновеси, имаме щастлива съдба, щастлива звезда, имаме красиви, щастливи, здрави, успешни деца.
и богати, здрави, успешни, красиви и богати внуци, щастливи, здрави, красиви, успешни родители, щастливи и близки. Така да бъде във веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Благодарим на Създателя, на Твореца, благодаря на Бог Род и на всичките му проявления. Благодаря на Бог Хермес, благодаря на Луна, на Великата Луна, благодаря на хрониките на Акаша и на всичките проявления, всички работници, служители, покровители. Благодаря на господарите на кармата и благодаря на закона за извършената справедливост, за опростената карма, за уравновесяването на родовата памет, за изчистването на моя род и на рода на приятелите, които ми слушат, за упокоените души, за освобождението, за щастието, за късмета и за възстановяване на щастливата матрица на съдбата на моя род и моята и на моите деца, както и на щастливата матрица на съдбата на приятелите, които ме слушат, на техните деца, на техните близки, на техните родове. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин, амин, амин. Така да бъде във веки веков и във все времена. Амин, амин, амин. Благодаря на всички сили. Освобождавам ви. Благодарим. И това беше от мен, приятели. Гледайте този клип колкото можете повече. Знам, че е дълъг, знам, че е тежко, излиза тежко негатива. По-хубаво е да го гледате повече хора от семейството, за да не излиза негатива само през един човек. И колкото повече го гледате, толкова по-добър ще става вашия живот. От ден на ден ще има промяна. Пожелавам ви успех и до нови срещи. Благодаря за вниманието. Чао, чао!